своята страна. Обрадойро също в своите традиционни цветове. Бяло и синьо. По традиция дете изнася топката за мачовете в Испания. Един много така мил ритуал, бих казал. Наистина се надяваме, че децата ще се запалят още повече по този великолепен спорт, гледайки това, което се случва не чак толкова далеч от нас в Испанската лига. И така, първата спорна топка е факт. Тя е спечелена от Артем Постови. Съответно, първото нападение ще бъде за гостуващия тим на Обрадойро. Ще стане дума в хода на коментара за новите играчи в един и в другия отбор, за напусналите. Разбира се, да видим обаче това първо нападение. Стрелбата е за 3 и тя е точна. Страхотен изстрел от дистанция на Мартинс Лакса. Латвиеца започва в впечатляващ начин този матч, за да даде и преднина на своя тим. Састре получи заслон. Правен там, разбира се, с нарушение. И ще изпълни два наказателни изстрела. Начо Ловет скъси дистанцията, виждате с тяло, как се премести, за да спре съперника. И Жоан Састре на наказателната линия. Ето го Мончо Фернандес, треньор на Обрадойро, който води тима от 2010 година. И сега видя как Састре реализира при първия си опит от линията. Точен е при втория. Никакъв проблем за Жоан Састре. Ако мнозина така са смятали идването на Чус Видорета на мястото на Педро Мартинес на пейката на Валенсия като доста рискован ход, Видорета се отчете с суперкупата, с което показа, че продължава оттам, откъдето спря Педро Мартинес. Още една далечна стрелба за гостуващия тим. Много лошо падане след това на играча с номер 9, Начо Ловет. За радост той бързо се изправи и продължава, а пък това е пропуск на домакините. Луи Томас обаче взе борбата. И сега Гиен Вивес ще организира ново нападение. Двама срещу Вивес, това означава, че има сам човек, но това е още един пропуск от дистанция. Той беше на Ерик Грин. Алберт Сават. Гумат Томас. И сега нарушение на Вивес срещу Ловет. Това е избутване с дясната ръка на Гиен Вивес. Преди малко падането на Ловет доста болезнено изглеждаше, в интерес на истината. Всичко обаче е хубаво, че с него е наред. Постови далеч от коша. Дублевич срещу него. Постови играе сам и си спечелва нарушение. Винаги е хубаво обаче, когато центровете се умеят да получат в максимална близост до коша. Сега Постови трябваше да играе с няколко дрибала. Справи се добре. Изработи първото нарушение на Дублевич. Сега финт, след което великолепно подаване. Много хубава комбинация. Начо Ловет реализира след паса на Лакса. Латвиеца отново с сериозен принос в тази атака на своя тим. 5-2 в полза на Обрадойро. Вивес хубаво смени посоката, не се получи след това флоутера, който направи, но за радост топката се отклони в ръцете му отново. Ерик Грин. Много експлозивен, много техничен. Много трудно може да бъде спрян и Алберт Сават се убеди в това. Този кръстосен дрибъл на Ерик Грин, който тук има доста по-сериозна роля от тази, каквато имаше в Олимпиакос, където също на него се разчиташе доста, но Валенсия определено се превръща още от началото на сезона в ключова фигура. Дублевич прямо с нарушение. Доста агресивни са и двата отбора до момента. Ловет е този, който направи втория си фаул, струва ми се. Точно така. И може би ще трябва да седне на пейката съвсем скоро. Един от новите
играчи. Сравнително е той в тима на Обрадойро. Това е бекта на Валенсия. Дублевич ще вкара при един от двата си изстрела. Валенсия все още без кош от игра. Сабът постави и постави заслон. Томас. И отново Лакса. Този път дълги две. Стрелата му е точна. Великолепно начало на матча за латвиеца Лакса. 5 точки на сметката му. Може да се окаже наистина страхотно попълнение. Играч от Валмиера. От латвийския тим Валмиера, който пристигна в Обрадойро. А тук отчитаме още един пропуск на валенсианци. Сават. Лакса. Постови. Няма не Радович, между другото, е заменил Начо Ловета, пък тук идва и втората тройка за гостуващия тим. Тя е на Мат Томас. 10 на 3. Нещата за Обрадойро изглеждат все по-добре, колкото и рано в сблъсъка да сме. Вивес към Ери Грин. Пробив отклоняване към Вивес. След това Састре. И това е нова грешка. Сякаш твърде много усложниха това свое нападение. Баскетболистите на Валенсия. Иначе още веднъж хубавата стрелба на Мат Томас. 21 точки при победата срещу Сарагоса. И това е показателно. 0 от 4 за Валенсия от игра. 4 от 5 за галисийци. Аберт Сабът. И той решава да стреля. Втория пропуск идва в този момент. Не съм сигурен, че това беше най-добрата опция за това нападение на гостите. Сабът не беше на най-добра позиция, но все пак опита. Вил Томас сега. Е нужно нарушение на Неманя Радович. Един от новите играчи, привлечен от Мурсия. Неманя Радович, освен него, Мат Томас, стана дума Алберт Сабът, Мартинс Лакса. Давид Наваро също пристигна, бившия баскетболист на Андора. Аран Дорнекан пък влезе за Валенсия, заедно с Сам Ван Росом. Естествено, че Чус Видорета ще направи някои промени в отбора. Играта не върви. Гостите пък са твърде агресивни. Бързо натрупаха повече от 4 нарушения. Това не е добра новина. Грин на линията. Сабът. Носеше екипа на Ховентут. Много опитен, на 32 години е Алберт Сабът. Постови сега, постави заслон. Постови е сами далеч от коша. Трябва вече да се атакува. Много добра защита. Много добра защита на Валенсия. Има защо Чус Видорета да аплодира, както и играчите от пейката. Освен това, гостите не успяха да направят няколко бързи паса, да раздвижат това нападение, което беше доста статично. Топката се оказа твърде дълго време в ръцете на Артьом Постови, който сега трябва да спира Дублевич. Стрелба от чиста позиция и тя е точна. Първият кош от игра за шампионите идва почти 5 минути след началото на матча. Но разликата пада само на 2. Сам Ван Росом бе този, който отбеляза.
А тук точно той прави нарушение. Лакса. Мат Смит, Сабът, Радович. Обръщане е великолепно движение на Немане Радович. Със самочувствие изигра тази ситуация. Много след това стреля с една ръка. Видим отговора на Валенсия. Втора тройка. Аран Дорнекамп. Две тройки за двата тима. Сега Постови. О, завъртя се отлично Артем Постови, за да остане сам под коша и естествено направи след това най-лесното. Заби с две ръце, но с това движение сякаш изненада наистина много защитата срещу себе си. Ери Грин. Сега посегна с крак там Артем Постови. Точно това показа и Мончо Фернандес. Иначе преди малко Постови изигра великолепно ситуацията. Имаше и мисмач там, Ери Грин. Беше само с 20 см поне по-нисък, да не кажа 30. Постови обаче сега прати съперник на наказателната линия. И това е точно Ери Грин. Няма проблеми от тази позиция. Ери Грин. Ето го и Рафа Мартинес. Много опитен. Сабът към Лакса. Радович. Добра защита на Ван Росом срещу Сабът. Радович трябва да играе сам. Само че извършва нарушение. Времето за атака също изтече. Ключа в тази ситуация обаче отличната защита на Ван Росом срещу Сабът. След като белгийца не допусна топката да стигне до плеймейкера на Обрадойро. Там нататък Радович усети, че трябва да играе сам. Въпросът бе, че не го направи по най-добрия начин. Ето го и Тибор Плайс, изненадващо или не. Високия германец стартира на пейката в този сблъсък. Сега обаче се появява на паркета. Тибор Плайс. 221 см. Интересно решение на Чус Видорета. Да започне с Дублевич, но ротацията на Видорета е доста добра с качествени играчи. Първото нападение на Плайс обаче е неуспешно. Пепе Посас се е появил в игра за гостите и сега даде един доста лош пас на Мат Томас. Ето го Пепе Посас, отново Томас и това е тройка. Мат Томас напомня за себе си и може да се окаже един от хитовете през този сезон. Американеца. Те включват освен титлата Купата на Краля от 98-ма. Супер купата естествено, знамето сега беше издигнато за 2017-та. Имат и три трофея в Еврокупата. Един от европейските турнири през 2003-та, 2010-та и 2014-та. Састре. Росом. Ван Росом по-точно. Плайс постави заслон. Топката обаче стига до Дорнекамп. Крачка в страни и това е страхотна стрела. Аран Дорнекамп. Върна тройката, която преди малко реализира Мат Томас. Пепе Посас.
Томас. Радович. Този път нарушението е на Дорнекамп, който не очакваш толкова рязко тръгване от страна на съперника. Се освободи великолепно с тази крачка в страни на Аарон Дорнекамп. Састре сяда на пейката. Мат Томас. Последни две минути на първата четвърт. Томас играе сам срещу Рафа Мартинес. Изпусна топката обаче. Уил Томас се ориентира най-бързо. Домакините могат да поведат за първи път в матча. Дали ще го направя Томас? Не! Топката се завъртя около ринга и не пожела да влезе в него, но след това борбата беше за Дорнекамп. Тук имаше стъпване на страничната линия. Това се видя и в реално време. Грешка от страна на Рафа Мартинес, който скоро при всички положения ще стане осмия с най-много тройки в историята на Испанската лига. В момента на девета позиция. Трябват му обаче само 3, за да надмине Шай Фернандес. Още след още 2 ще изпревари Рафа Жофреса за седмото място. Радович не успя да взаимодейства тук с появилия се преди малко Пехачек. Пепе Посъс изглежда учуден. Мартинес изравнява резултата. Точен е и при втория си опит, за да дойде и първия случай в боя, в който домакините имат аванс, макар и минимален, само от точка. На фона на тези хубави изпълнения, които видяхме. 60 секунди до края на първата четвърт. Пепе Посъс в игра с още един пропуск, между другото, отчитаме тук. И Тибор Плай забива с една ръка. Предвид неговата височина, ясно, че това му е доста лесно, но Давид Наваро се е появил в игра за госта, заедно с Еймантас Бендзиус, който беше част от отбора и през миналия сезон. Сега Пепе Посъс се навря, както се казва, между шамарите. Размина му се там, може би търсеше да получи нарушение. Страхотна добавка от страна на Бендзиус. Естествено, че няма да бързат играчите в оранжево. Сам Ван Росом. Играе сам. И това е великолепен пробив с лявата ръка. Страхотно поднасене на Сам Ван Росом, за да оформи крайното 22 на 19 след първата четвърт. Цели 5 тима от Испанската лига играят в Евролигата. Освен обичайните за подозрени, а именно Реал Мадрид, Барселона, Уникаха и Баскония, Валенсия също се присъединява към турнира. Не трябва да забравяме, че Гран Канария е доста солиден състав.
Тенерифе. Ще бъде любопитно какво ще направи след така много добрия минал сезон. Ние обаче се връщаме на паркета в Ла Фонтета за втората четвърт. Рафа Мартинес владееше за домакините. Дорне Камп, Тибор Плайс в битка с Артьом Постови. Плайс добре влезе в близост до коша. Дали не получи някаква контузия след това, така или иначе пропусна германеца. Ето го и Начо Ловет, който след двете си бързи нарушения отново е в игра. Номер 20, Давид Наваро, бивши играч на Андора. И точно той завършва от трудна позиция. Щеше да отбележи доста трудни две точки. Естествено, по-вероятно беше да пропусне, което и стана. Мартинес пък там отнася зловещ чадър. И ето го Бензиус. Постови, пак играе далеч от коша. Решава да се вдигне от средно разстояние и това е великолепна стрелба на Артьом Постови. Сам Ван Росом. Беше препънат. Съответно, това е нарушение. Артьом Постови с 15 точки при победата срещу Сарагоса на старта на кампанията в миналия шампионат. Виждаме сега, че дари на украинеца, но в миналия шампионат Обрадойро загуби първите си три срещи преди да успее да спечели. Тибор Плайс. Ван Росом. Сега Уил Томас. Тръгна по аут линията. Стрелбата е за 3, но е къса. Само че Тибор Плайс успя да се превори. След това загуби баланс и съответно сбърка при подаването. Тибор Плайс. Пепе Посас. Ловет. Плайс добре пази Постови, заставайки пред него и не му позволявайки да получи топката. Стрелбата е за 3 на Ловет от добра позиция, само че бе малко къса. Рафа Мартинес. Дорне Камп. Плайс. И това е още едно нарушение на Постови. Едно посягане с лявата ръка. Пак Мартинес. Уил Томас от кривото. Трудна позиция. Пропусна. Постови отклони тази топка към свой съотборник и това е великолепна атака от страна на Еймантас Бензиус. Четвърта точка за литовеца. Обрадойро отново напред. Валенсия пак с трудности в началото на този период, както беше и в началото на първия. Тук направи крачки Тибор Плайс. Вън от съмнение, колкото и да обяснява, имаше едно пристъпване. Видя се много добре. Ето го. Момента, в който Тибор Плайс направи тези крачки. Точно преди да атакува. Аберт Сабат се е върнал. Бензиус. С лявата ръка. Страхотно изпълнение тук. Постови, струва ми се, беше този, който отбеляза. Я обаче
пак той прави нарушение. Това е трето за центъра на Обрадойро. Лоша новина. Ето тук при излизането стремежа да попречи на Састре да взаимодейства. Апостол извърши фала и сяда на пейката. По-ниска петица. Струми се е тази на Обрадойро. Това е нарушение. Адам Пехачек, номер 23 в игра. От Чеха. По-скоро ловет бе този, който извърши това нарушение. И прати Ген Вивес на линията. Вивес обаче пропуска. Ето тази статистика, за която ви казах. Два странни пропуска на Ген Вивес. И Валенсия остава без точка във втория период. Отново доста дълга суша за домакините. Все пак през първата четвърт те бяха реализирали няколко наказателни удара. Тук нямат нито точка. Сега обаче страхотна работа в защита. Бърза атака. Не. Ерик Грийн обаче тръгва на пробив. В последния момент подаването към Уил Томас беше отклонено. Томас ще завърши сам. И го прави прекрасно. Сабат. Първи точки за Уил Томас. Първи точки и за Валенсия. Сега за малко да се получи върната топка. Ловет. Не успява. Састре. Вивес. Ето го и Дублевич. Който играе срещу Адам Пехачек. Ерик Грийн тръгва на пробив и пропуска. Падна обаче лошо Ерик Грийн. При подобни пазания винаги лакът е изключително редовно място, което се контузва. Значи много хубаво се извиси. Ерик Грийн, а видяхме и хубавото изпълнение от преди малко на Уил Томас. Всичко е наред с Грийн. Но и той пропуска три поредни пропуска от линията за валенсианци. Този път е точен и имаме равенство. 25-25. След като отбора от Сантьяго де Компостела вкара първите 6 точки в тази втора четвърт. Сабът. Олиран. Не беше далеч от това и да отбележи, но ще има възможност да го направи от линията. И за първи път играч на Обрадойро ще бъде на тази позиция. Това се случва в средата на втората четвърт. Тук виждаме момента преди малко, при който Тибор Плайс стъпи на криво. Точно това обясняваше германеца. И леко обърна глезена си. Пропуск тук и от Алберт Сабът. Коригира се след това. Ерик Грийн.
Састре тръгва на пробив. Страхотно подаване към Боян Дублевич. Великолепна комбинация. Дублевич от чиста позиция отбелязва първия си кош от игра. Три точки за Дублевич. Гостите продължават да бъдат с доста по-добри показатели при стрелбата от игра, само че Валенсия компенсира с доста повече наказателни изстрели. Сега Грин, Састре, на върха е Вивес. Много, много къс обаче беше този опит. Сабът. Пехачек. За малко топката да бъде загубена. Все пак Симънс. Джамин Симънс успя там да обладе, но това се оказа неуспешно нападение. За гостите, които както и в първата част започват да се затрудняват при атаките си с напредване на времето. Това, разбира се, се дължи и на подобрението на Валенсия в защита. Дублевич. Играе срещу Пехачек. От трудна позиция пропусна. Борбата обаче беше в нападение, след което пропуск, но още една овладяна топка от Дорнекамп. Састре промъкна се там и вкара с табло. Страхотна работа на Жоан Састре. Четири точки за него. Сега пък добра серия на домакините от 7 на 1. Ето го Бен Симънс. За малко подаването да бъде пресечено. Игра за Обрадойро като преотстъпен от кралския клуб. Така че него също го няма сега. О, страхотен чадър тук срещу Мат Томас. Великолепна работа в защита. Дорнекамп към Дублевич. И Дублевич пропуска. Сабът. Стрелба за 3 и тя е точна. Великолепна тройка на Бен Симънс. Ако не се лъжа. Много равенство този път при 29 на 29. Съмнението има на Обрадойро, стои много добре до тук. Састре, Дорнекамп, пасът е пресечен. Само че Ери Грин успя да овладее. Трябва да се атакува Састре и той е точен. С сирената Жоан Састре отбелязва важни две точки. Дон Симънс. Сабът. Валенсия определено затегна защитата. Тук обаче Састре не успя да овладее и е наказан с тази страхотна тройка от върха на Алберт Сабът. Четири точки за Сабът. Една аванс за Обрадойро. Ери Грин обаче отговаря подобаващо. Ето тези пробиви на Ери Грин са най-силната част в играта му. Той не е лош стрелец, естествено, но като цяло заради начин, по който може да пробива, е изключително опасен. Още една стрелба от дистанция за гостите и тя отново е точна. Този път Адам Пехачек. 6-та тройка за Обрадойро. Но бързо нанизаха още 3 изстрела от далеч гостите. Дублевич страхотно се промъкна, за да реализира без никакъв проблем петата си точка. И сега Сабът ще изчака, разбира се, времето за атака да изтече. 3-4 секунди разлика между двата часовника. Симънс
Нарушение на Дорнекамп. И вече е абсолютно сигурно, че последното нападение за първото по време ще бъде за Обрадойро, тъй като това е едва втория фал на домакините за този период. А тук виждаме страхотната работа на Ерик Грийн срещу Мат Томас, който отскочи и стегли се назад. И сега важна защита за валенсианци, разбира се. Значи един кош ще бъде от чак толкова голямо значение, но все пак всяка една точка може да се окаже все пак решаваща. Точно за това Мончо Фернандес се надява, че отбора му ще успее да завърши тази своя атака както трябва. Мат Томас с изтегляне назад, стрелбата му е къса, сякаш малко прибърса. Дублевич няма време. Не беше чак толкова лош този опит на Боен Дублевич, но паузата идва при 35-35. Много здрав матч, между другото, правят Валенсия и Обрадойро. И равенството изглежда закономерно. Ще видим какво ще се случи след почивката. Останете с нашото студио. Сме казвали се от изключително голямо значение. Затова и Мончо Фернандес сигурно не съм знае, че следващите 10 минути ще бъдат важни за това дали в Обрадойро могат да се надяват и на победа, която би била доста изненадваща на фона на това, че Валенсия спечели последните 10 мача срещу своя съперник от Сантьяго де Компостела. Начало на третата четвърт. Първо нападение за гостите. Постови с великолепна стрелба от средна дистанция. Добавя още 2 точки към своята сметка. Вече има 8. При това 100%. 4 от 4 за украинеца. За домакините Дорнекамп е на паркета заедно с Дублевич, Рафа Мартинес, Састре и Ерик Грийн, който обаче пропуска. Сега борбата е за Дублевич. Отклонява към Дорнекамп и той не успява. Ето го Мат Томас. Виждаме и Неман Радович, който е стартирал в тази трета четвърт. Двама обаче сега срещу Неманя Радович и Постови е сам. Естествено, че ще забие. Намерен по великолепен начин Артем Постови, първия с двуцифрен показател по отношение на отбелязаните точки. Вече с 10 и ето как за трети път в матча Обрадойро се наслаждава на един добър старт на периода. Дорнекамп не успява. Борбата е за Постови. След това обаче сигнал. Какъв е проблема? Сабът трябва да оправи екипировката си. Великолепен поглед на Неман Радович. Не беше затворен и достатъчно добре. И сега Постови. Радович. Дорнекамп го пази. Сабът. 5 секунди до края на това нападение. Радович губи обаче топката. Ерик Грийн, Рафа Мартинес. Не, по-точно това е сам Ван Росум. Точно така. Завърши успешно бързото нападение сам Ван Росум. Имаше някакви проблеми с контузии напоследък. О, това беше много красиво. Мат Томас падна на паркета. Толкова изтегли назад тялото си при това изпълнение Мат Томас. Но се получи много ефектно. А и ефективно. Още веднъж. От много трудна позиция. Мат Томас успя да отбележи 8-та си точка. Грийн измъкна се! Великолепно! Изключително експлозивен, както стана дума не веднъж. Ерик Грийн показа класата си с това много красиво движение. Сабът. Сабът за 3. Пропуска. И топката ще бъде за Обрадойро.
Ери Грийн там не успя да се пребори. Вижте обаче какво направи преди малко Ери Грийн. Отскочи от два крака, след това поднесе с дясната ръка. Сега съдиите се малко да се объркат. Беше очевидно, че играч на Валенсия, именно Састре, отклони тази топка. Постави и. И пак беше близо до това да отбележи, но това е първия пропуск за Постави. И след това Дублевич, въпреки положените усилия, нямаше как да овладее. Оказва се на върха на бързата атака Боян Дублевич. Сабът. Радович. Мат Томас и ей, той е точен. Мат Томас с 11 точки вече. Както и в началото на двобоя, в началото на третата част, той излиза на сцената. Ери Грийн. По страхотен начин се спря, само че стрелбата му дойде къса. След това Дорнекамп успя да овладее. Дублевич. Великолепна работа в защита на Неманя Радович. Сега Сабът. Постави. Измъкна се Постави и отбелязва 12-та си точка. Обрадойро със 7 преднина. Както и в началото на матча, галисийци стартираха отличен начин и в тази трета четвърт и се наслаждават на най-големия си аванс. Първо, страхотната работа на Неман Радович в защита. И след това Алберт Сабът взаимодейства с Артем Постови. 11 на 4 в тази. Каква обаче ще бъде реакцията на Валенсия? 19 от 34 ни показват колегите, но все едно 56% също е достатъчно впечатляващо. Ери Грийн сам на крилото. Точен. Точно от такава атака имаха нужда от оранжевите след прекъсването на чувстви до рета. Сабът. Мат Томас. Пазен много активно от Састре. Получава чадър Мат Томас. Дорнекамп. Састре нямаше как да стреля. И пак той намира Дублевич. Дублевич срещу Постови и не успява. С три нарушения е Артем Постови. Има логика да се играе през него. Сега Радович измъкна се и вкарва. Коша с нарушение. Много хубаво включване на Неман Радович. Може да има само 4 точки, но направи някои много добри отигравания Неман Радович. Тук виждаме чадъра преди малко на Састре срещу Мат Томас. Това е тройката на Ери Грийн. Ери Грийн отново най-резултатният за своя тим с 12 точки. А, Радович вкарва. Дорнекамп на пейката. Ван Росом. Уил Томас се е върнал. Грийн. Опитва там да пробие. Увисна и пропусна Ери Грийн. Борбата е за Постови. Алберт Сабът. Търси Постови. Получи се нещо като добавка. Струва ми се, че Сабът трябваше по-добре да се ориентира и можеше и сам да завърши това нападение. Уил Томас. Колеба се. Важна роля имаше той за титлата миналия сезон на Валенсия. Сега Дублевич получи на великолепна позиция. Завъртя се и реализира с лявата ръка. Важни две точки. Доста по-малко нарушения в тази трета част, което е интересно на фона на доста разпокъсаната игра в първото полувреме. Само един фаул виждаме и той е на сметката на валенсианци. А това е още една тройка.
А още една тройка, макар че вероятно има настъпване на линията от страна на Мат Томас. Грин, никакъв проблем. Ето го този дуел между Ери Грин и Мат Томас. Грин с 14 точки. От другата страна Томас натрупа 13. Радович. Също Вил Томас пропуска. И сега Ери Грин отново. Ери Грин ще завърши с лявата ръка. Таймаут за Мучо Фернандес. Получиха се някои бързи нападения на Валенсия. И преднината на Обрадойро от 7 точки е намалена само на 3. Адам Пехачек на паркета за гостите. Радович получава и пропуска. Там Тибор Плайс се бори с Пехачек. Рафа Мартинес. Чиста игра на Неманя Радович срещу Вил Томас. Феновете на Валенсия искаха нарушение тук. Доста агресивно действа наистина Радович. Създаде се усещане, че удря в главата на Вил Томас, но и той малко поприигра. Вивес. Ери Грин. Пак тръгва сам. Отклонява към Рафа Мартинес. Сам човек на тройката. И това е неточен опит. Само че Уил Томас е на място, но пропуска някакси Уил Томас. И след това каква грешка на Тибор Плайс. Подаря на посоки германеца. Има защо да съжалява. 9 на 3 са борбите в нападение. Това в един момент може да натежи доста в полза на шампионите. Но те все още изостават. Макар и само с 3 точки. Сабът. Начало ловет. Това е латвиеца Лакса, който не успява. Борбата е за Плайс. Вивес. Сабът извършва нарушението. Избута Гиен Вивес. Това са иронични аплодисменти към реферите. Грин. Мат Томас срещу него. Уил Томас. Рафа Мартинес. Търси Плайс и го намира. Ще е много близо до това да реализира Тибор Плайс. Сега ще може да го направи от наказателната линия. Две точки само за германеца до момента. Не, че добре се измъкне. Добре беше и намерен от Рафа Мартинес. И той е точен. Тибор Плайс игра за Галатасарай през миналия сезон. При това обаче има богат опит от Испанската лига. Носеше екипа на Басконя, на Барселона с 2014-15. О, тук е грешка на Обрадойро. След което домакините върнаха жеста. Носена топка, струва ми се, тук беше отсърена. Една доста рядка грешка, рядко срещана грешка. Вече в баскетбола. Ето какво направи Гиен Вивес. Прета фамилия.
Пепе Посъс. Резервният плеймейкър на Обрадойро. Ловет. Предината на Галисици обаче се изпари отново. Нарушението тук е на Дорнекамп, който е бесен от отсъждането. Бензиус тръгна мощно срещу него. Видим. Но честно казано не стана ясно къде точно Дорнекамп наруши правилата и може би с право нагодуваше. Посъс. Сам човек на крилото и той се възползва. Алберто Курбачо с първи точки в двубоя и с първи секунди. Алберто Курбачо. А тройките на Обрадойро станаха 8. Вивес. Дорнекамп. Пропуска. Добра защита. Ще има ли бързо нападение? Стрелбата е за 3. Прибърза тук. Трябва да кажем. Баскетболиста в бяло и синьо. Не съм съвсем сигурен кой беше той. Бензиус може би. Дали ще бъде наказан? Да! Рафа Мартинес с първата си тройка в матча. Казах ви, че той е много близо до това да стане 8-я в вечната ранглиста на Испанската лига по точни изстрели от дистанция. Сега отнета топка. Рафа Мартинес завършва сам и вкарва. И ето я преднината на Валенсия след бързи 5 точки от Рафа Мартинес, който има 7 на сметката си. С толкова усилия гостите бяха понатрупали някоя друга точка аванс. Много бързо обаче той беше ликвидиран. Пепе Посъс. Пехачек. Не най-качествената атака, която можехме да видим. Вивес. Мартинес промъква се там. Страхотна работа на Рафа Мартинес. Ето за това е важно да разполагаш с опитни играчи. 7 поредни точки за Рафа Мартинес. И Валенсия се оттегля с аванс от 3 при 57. Преднината, която в началото на третата четвърт беше 7 точки. При това, след това пак в един момент беше толкова. Но Рафа Мартинес с това свое избухване само в рамките на няколко секунди в края на периода постави Валенсия с аванс преди решаващата част. А сега шампионите ще имат и първото нападение за този период. Вивес. Рафа Мартинес. Пак играе сам и пак вкарва. Страхотен Рафа Мартинес вече с 11 точки. 9 поред за него, 9 поред за Валенсия. Пепе Посъс. Курбачо. Ловет. Играе срещу Уил Томас. И прави крачки. Начо Ловет. Там е и Тибор Плайс. Беше пратен на земята. Ето и крачките на Начо Ловет в стремежа да вземе по-добра позиция. Хората на Мончо Фернандес започват да се пропукват. Мисля, че за първи път те изоставят с толкова голям пасив в двубоя. Много трудна позиция изстреля тази топка Рафа Мартинес. Но зарадва тези млади почитатели на играта във Валенсия.
Вивес. И пак Рафа Мартинес. Не случайно е търсен той. Всичко се получава в играта му. Тук не беше далеч от това да вкара, но все пак пропусна. И сега Бензиус. Прямо от Дорнекамп. Аран Дорнекамп с добри изяви за Тенерифе. От миналия шампионат. Сега Тибор Плайс беше от грешната страна на Артем Постои. Съответно извърши нарушение. Ето как украинеца взе по-добрата позиция. Оттам нататък за Тибор Плайс нямаше никакъв шанс. Бензиус. И това е нарушение на Дорнекамп. Канадеца отново изглежда учуден. Сяда на пейката. Вместо него Жан Састре. Турбачо. 5 секунди до края на нападението. Начо Ловет. Не успява. Постови, не успява и да се пребори. Састре. Хубав пас към Уил Томас. И той ще поднесе. Но тук основната работа свърши Жоан Састре. Валенсия вдига оборотите. В края на третата и началото на последната четвърт. Серия от 11 поредни точки. Тук беше избутан Постови и ще може да я прекъсне. Спрямо Тибор Плайс. Категорично нарушение на германеца. Още веднъж хубавата атака преди малко. Хубавото взаимодействие между Жоан Састре и Уил Томас. И сега да видим Постови. По-спокоен чус Видорета вече. Ще има смяна. След известно забавене. Бяха добавени 2 секунди към времето, което остава. А Постови с прецизен изстрел от наказателната линия. 13 точки за центъра. Толкова има и Мат Томас. Двамата са най-резултатните за Обрадойро. В този момент Постои поема лидерската позиция в тази класация. Вивес. Вивес. Към Састре. Той за Плайс. С лявата ръка Тибор Плайс пропуска. Се наслаждава на най-добрия си матч Тибор Плайс. Това е абсолютно сигурно. Може да бъде доста по-ефективен той. Пепе Посъс. Стрелбата е на Курбачо. И е много далеч от истината. Интересно е, че Курбачо е използван в тази последна част, след като до края на третата изобщо не беше играл. Сега нарушение в нападение. Също начал Ловет. Няколко пъти вече ни изписаха, че Тибор Плайс е с две нарушения. Със сигурност не е с две. Шорой Фонтета. Шорой. Бинга. Антона. Лавеу. Би трябвало да са три най-малко. И сега шанс за Обрадойро да се приближи още до опонента. Пепе Посъс. О, много добре беше намерен под коша Пепе Посъс. Курбачо пак за три. Този път е точен. Страхотна тройка. Втора на Курбачо в матча. Общо 9. Точни изстрела за галисийци. Това е върната топка.
Грешка на Валенсия. Дали пък няма да видим поредния обрат в двобоя. Рафа Мартинес беше човека, който сбърка, но аплодисментите за него са напълно заслужени. Защото именно Рафа Мартинес със своите 11 точки постави Валенсия в тази позиция. Сега от върха стрелба от чиста позиция. Уил Томас взе борбата. Струва ми се, че Мат Томас бе този, който пропусна. И сега точно той прави нарушение след пробива на Жоан Састре. Ери Грин. Той отдъхна в последните минути. Дублевич за 3. Не. След което нарушението е на Начо Ловет. Уил Томас определено изигра съперника в случая, струва ми се. И двамата използваха ръцете си в битката за позиция. Грин. Састре. Тръгва на пробив. Отклонява към Сам Ван Росом. И това е важна тройка. Важна тройка на Белгията от 0 градуса. 10 точки и за Сам Ван Росом. Заедно с Рафа Мартинес. Двамата са така фактора от пейката за Валенсия. Ако добавим и 6 точки на Дорнекамп и 4-те на Тибор Плайс, общо 31 за хората, включили се от резервната скамейка за Валенсия, което си е солиден принос. Грин. Преди малко гостите пропуснаха. Сега Виве с лявата ръка. Не успя да вкара. Ловет бе за по-добра позиция срещу Дублевич. И нова грешка. Много лошо нападение за Обрадойро. Састре! Много атрактивно. И отново 7 точки аванс за Валенсия. 8 пък са тези в актива на Жоан Састре. Испанската лига. Но сякаш именно спечелената титла преди малко, преди няколко месеца, така утвърди тима сред елита. Сега 8 секунди сякаш бяха отсъдени в задно поле. Или върната топка. Сякаш съдиите не бяха съвсем сигурни какво точно да отсъдят, но усетиха, че има нещо нередно в действието на Пепе Посъс. И нов шанс за Валенсия. Тук някъде се решава матча. Ери Грин пропуска. Иначе добър пробив на Ери Грин. Мат Томас. И още един сигнал за проблем. Струми се технически. Или пък не. Нарушението е на Уил Томас срещу Постови. Това ще постави центъра на Обрадойро на линията, защото валенсианци натрупаха на нарушения. Постови пропуска. Не е точен и при втория си изстрел. Лове това, че се ориентира най-бързо. И сега стрелба от чиста позиция. И още една борба в нападение. Игра с крак, след като Давид Наваро опита да подаде. Малко повече от 5 минути до края. Ето го Давид Наваро. На Чоловет. Пепе Посъс. Ловет. Оптично се промъкна там, само че не успя да вкара.
Значи добра работа на Начо Ловет. Грин към Уил Томас. Естествено, че ще реализира. И при 68 на 59 някъде шансовете на Обрадойро изглеждат все по-минимални. Просто защото нападенията на галисийци вървят много трудно. Посъс, Мат Томас. Посъс за 3. Пропуска. Беше абсолютно ясно, че няма как през целия двубой гостите да поддържат толкова високо успеваемост при стрелбата от дистанция. Процента им вече падна до около 45. А тук някъде окончателно Валенсия си гарантира победата сякаш. Сам Ван Росум с тройка от 45 градуса, 71-59. И още едно прекъсване за Мончо Фернандес, само че струва ми се той на 31 години. Сам Ван Росум играе от 2013-та в Валенсия. Наистина доста солидна кариера в Испания. Преди това беше част от Сарагоса. Алберт Сават. Давид Наваро. Това е Неманя Радович. Наваро. Сават. Трябва да стреля. Прави го и вкарва. Използваха цялото си време за атака баскетболистите на Обрадойро, но все пак се справиха. Дублевич. Грин. По смяна на посоката, но след това пропуска. Борбата е за Радович. Сават. Може да бъде по-агресивен Алберт Сават. Отбора му е в бонус. Всяко нарушение от валенсианци ще се изпълнява. Само че сякаш се пооплаши Сават. 3 минути остават. Уил Томас. Дублевич. Ще играе сам и го прави успешно. Девета точка за Боян Дублевич. Давид Наваро пропуска, иначе добре се измъкна. Борбата е за постови. Топката пак стигна до него. И там Дублевич изби. Изглежда уморен обаче постови. Наистина хвърли доста усилия. И е нормално в тези сякаш най-важни моменти да се усети изтощение у него. Лакса не успява. Сават. Още една стрелба. Пак не точна. И след това вече е отсъдено нарушение срещу Дублевич. Вече е абсолютно ясно, че Валенсия ще спечели първото си домакинство през кампанията. И ще удължи серията си от победи срещу Обрадойро на 11 поред. Много сериозен спад се получи в играта на гостите. В същото време пък шампионите така напомниха за себе си в тези важни минути. Ван Росом. Добре пазен от Алберт Сават. Дублевич. Този път с лявата ръка реши да използва таблото. Неуспяно си взе борбата и пропусна отново. Не е много ефективен Дублевич. Това е страхотен пас към Давид Наваро, който завършва, струва ми се, първата бърза атака на своя тим в матча. И, или дори да не е първата, една от много малкото подобни, които гостите имаха. Тук двете точки дали ще бъдат зачетени? Струва ми се да. Ери Грин. Очертава се именно той като лидера на новата Валенсия. Макар и
Оранжевите да запазиха ядрото от играчи от миналия сезон. Ерик Грин може да се окаже така най-доброто попълнение за тях от това лято. 19 точки за него. Да, успеваемостта му при стрелбата от игра не е най-впечатляващата. 6 от 14. Но точките са факт. Този кош също е факт. Дело на Бензиус. Не, това е Лакса. Твърде малко време обаче остава до края. И все пак отбора на Обрадойро показа доста добри неща. Измъчи доста на Валенсия. И Мончо Фернандес със сигурност ще извлече доста позитиви от играта на своя тим. Да, в тази последна част, както се казва, нещата се дойдоха по местата. Още една борба в нападение, този път на Састре. И това са две точки за Дублевич. 11 овладени топки под коша на съперника. Твърде много, струва ми се. Като цяло предимство с домакините в овладените топки. 36-29. Лакса не успява. И там нарушението е в полза на гостуващия тим. Ще пусне и резервите. Чус Видорета. Или поне играчите, които не са взели участие в матча. Това е Пуерто. Осеп Пуерто. 51-ви номер. Тригви Клинасон. Също на паркета. Както и Педро Ломпард. Остава единствено да разберем какъв ще бъде крайния резултат. Маркираме този пропуск. Изстрелбата от линията на Неманя Радович. Сега е точен. Ерик Грин най-резултатен за победителите с 19 точки. Страхотно се включи от пеката Сам Ван Росом с 13, колкото всъщност втория по резултатност. 11 за Рафа Мартинес, но той сякаш даде искрата за този обрат в края на третия период. 11 и за Боян Дублевич. Това са четиримата играчи с двуцифрени показатели. Младия Жозеп Пуерто открива сметката си. От другата страна Артем Постови с 14 точки. Мат Томас с 13. 28 секунди преди края на сблъсъка. Аплодисментите, разбира се, са за Ерик Грин. Много бързо той ще се превърне, сигурен съм, и в любимец на феновете. Радович прави крачки, струва ми се. Само 13 точки вкараха в този последен период играчите от Сантьяго де Компостела. Получиха 23 и ще загубят този двубой. Едва ли ще атакуват шампионите. 80-67. Това е крайния резултат. Рекордът може да се приема